Здравейте хора, аз съм Пулс от Tuber Gaming, това е поредният епизод на Need for Speed Most Wanted. И както видяхте, в последния епизод не взехме колата на Вик. Аз искам срещу всички бляклист стресери да съм с различни коли. Това сега ще идем да си купим някоя количка. Направих малко парички току-що в камера, преди да почна да снимам, за да може да съм сигурен, че имам пари за пълен тунинг на колата. И сега ще видим какво ще си взема, аз имам една идея вече. Така ще ви покажа сега колите, които са ни отключени до момента. Така. Долу пише по колко пари са. И тук нататък, които са заключени. Ще вземем една супра. И ще си я направим, за да се борим срещу 12-та с нея. И като сме в магазина, ще пусна клипа пак. И така хора, пред магазина сме. Интерваме го. Сега да видим какво ще се случи. Първо ще направим тунинга по двигателите и другите щуртиите, да мога да съм сигурен, че всичко е сложено от тук, от важните неща. Оли, това проба е бая скъпичко. И май няма да ми стигнат парите, за че толкова време ги правих. Да, парите няма да ми стигнат със сигурност. Омага! Глей какво нещо. Добре, турбина, значи ще сложим после. Майната му е, бе, тъпата игра. О, да, аз с външен тунинг нямам. Е, добре, ще направим каквото моем и ще спра клипа. Значи аз имам вече една идея как ще изглежда колата, защо мишката не ми се появи на мамка му стара. Имам вече една идея как ще изглежда колата. Обаче не трябва още пари за това. Добре, ще направим някое друго състезание. След като направим състезанието към Изи, ще се върнем пак в шопа. Така че да почваме, вместо да правя там някакви други рандом състезания. Първо правим тия както винаги. Това състезание ще е да сложа турбина. Не мога да съм завършил тунинга по двигатели и тия другите работи. Ако говоря малко тихо и звучу някакво немощно, ще ме извинявате, обаче в момента така боли главата, че просто не знам къде съм. Обаче ми свършиха клиповете и не викам да снимам. Бях снимал на Most Wanted доста време, не бях играл в сюжета на Most Wanted доста време. Ама се наложи. С паричката е много добра паричка между другото. Но маят, че не взех на Виктор Супрата. Просто защото спестявах пари за тунинг и такива други работи, които сега ще трябва да ги дам. А затова искам да си имам готови коли. Но пък като ги взема, не ги променям на външен вид, така че това ще е първата кола, която ще видите как ще направя на външен вид, защото предишната кабалда, която взехме тогава, просто нямах пари, нямаше как да го тунингувам. А и съм решил този летсплей така да направя, че да запаза, мисля срещу всеки Blacklist Racer да съм с различна кола и да се запаза всяка една кола, обаче не знам колко ще ми стане плана, нищо не е сигурно. Може едно да закъсам за пари, може да нямам място за коли. Защото сега пропуснахме една Blacklist кола, ама не се знае още колко ще има. Сега отиваме към последното. Опа, оли бе. Тук има го завоя, бе.
полицай, това с полицай ли е вплил, къде скъпа не сме. Дали ще мога да карам така? Финал е близо, имам 20 секунди. Оле, бах ти якото. Бах ти хитрия, където съм. Много съм добър. Тук някъде, да, тук наблизо има такава къщичка за тунинг. Да сложим турбото. Добре, бях си пресметал, че парите ще ми стигнат, обаче... Май не съм ги пресметнал правилно. Не очаквах тия прочастите да струват толкова много. Оля, вече си имаме турбо. По двигателя всичко е готово. Външния вид ще го оправим после. Като направим състезанията, ще направя още някой лев извън камера и ще го направим външния вид тогава. Така, сега да пробваме едно дракче да направим. Туториал. Да, махнахме го. Еми добре, без да искаме спечелихме драга. Добре, едно състезание по-малко ти драгчета. Преди много ги мрази драговете в Most Wanted. Обаче сега честно казано пък гледам да ги правя. Но само един, който не мога да направя. Не помня към кой беше, обаче беше много труден. Само това помня. До тук нататък. Не от тук, но от по-нататък, смисъл с всеки клип On The Way To Eddie Crazy Blacklist Racer стават все по-дълги и по-дълги клиповете. По-нататък ще се налага даже към някой да правя на две части, на три, защото просто има много ивенти, те са много дълги. Състезание всичко става супер дълго. Вие сигурно сте играли тази игра, тя е доста стара. Не вярвам поне 50% от 60% даже от тия, които ме гледате да сте играли. Мисъл, сигурно сте играли сега. Не мога си кава лав, просто като ме боли главата и сега едва не давам гледам в момента. Вижте даже, че се блъскам такъв понякога. Съзнанията поне дават по 3000, което е хубаво. Външният тунинг не ми е чак толкова скъп. Би трябвало 10 000 да го направят. Проблема е, че аз в момента имам 1500. И след като завърши състезанието, ще направим още някои състезания в камера. И след това ще се завърна пак с полицейските мисии. ЕСС. Така съм го замислил, да? Колко състезания трябва? 4, ние сме направили 3.
Петрап. Спринт, спринт. Спитрап. Сър, който е много големи спринтове са дълги. По-добре спитрап. На Dodge Viper, what the fuck? 12-та Dodge Viper и Aston Martin. Окей. Има някой на мина. Това стезание може да ни бият. Как това пожелава? А той това ме води само с едно. Ето с Viper е сигурно да я би цървало. Бъде Dodge Viper на това стезание, той не знае. Майната ти, бро. От тая игра, между другото, много се заребих по Dodge Viper. Станем една от любимите коли. Точно от тая игра. Майната ти, бе. Майната ти, бе, мама ти ще е, бе. Прави това стезание да е бе, бързата кола да е бе. Защо кара пред мен и набива спирачки? Църво. Добре, това стезание ще ни бият. Обаче, ще дадем рестарт и ще си завърнем живота. Би трябвало да бием от втория път. Съмнявам се от първия да бием, защото има кули, които на това стезание нямат никаква работа на това стезание. Две си да не е добре, що карам с толкова малко. А, минахме готови, аз. Ого, и то с 30 отгоре, значи се ударим някъде. Добре, това е много добре за нас. Има една последна снимка, на нея трябва да се представим добре. Добре, 218, добре. Мислех си, че не бият, то даже за малко да не бият. Обаче, ние сме много скилнати и талантливи. Майната ти е на теб. И сега ще спрем клипа да направим няколко състезания в камера и ще се върнем пак. И така, хора, направихме няколко състезания, имаме 11 000 в момента. Отиваме да тунинговаме колата. Дано тия пари вече да стигнат, да не съм пак ги пресметнал грешно, че този път вече ще откачам. Това бодикит искам. Спойлер, аз между другото колата съм измислил как ще изглежда вече. Не, спорт карбонметрия. Ето го. Джанти. Много скъпо ни отива пак. Ех, мама, майната ти. Де е, ба, тия джанти са много яки. И влог са ни заключени. Добре, тия изглеждат добре. Да не са чак толкова скъпи, гледам просто, защото... Да. Нямам пари за ход. Айде там. Не, това сме заключили още тук. Значи хубаво, че правим после. Сърпент. Колата си представям така. Така джантите. Следваме тук на лепенки. Ето графит взимаме. Това отиваме тука. Първо това.
Бих хотел джанта се озет. О, къде е, бе, хората на това? Така, тук сега ще сложим идея. Тук е той и под него още една ще сложим. Ще бъде NX и от другата страна ще имам още две. Майната ти е закона. Какво да пиша, само че тук, тук вече сега сме нарадно, код се падне то ще си. Не, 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 няма да нарадно. Стоим гриди. Гриди. И е това. Добре. Еми количката според мен бая добре се получи. Само предния капак не можахме да го направим като хората. Точно както исках. И че да видя с кои пари имам. 900. Капака, който искам, струва 3500. Едно стезание ще направим още и капака ни е готов. Така че ще направим още едно стезание и ще се върнем с направен капак вече. Така, хора, върнахме се вече с направен капак. Всичко е 6. Мога да напишете долу в коментарите колата дали ви кефи, дали струва за нещо изобщо. И така. Надявам се да ви харесва мен. Много ми харесва как се получи тази количка. Аз и преди съм правил, в смисъл подобна. С 100 боди кит и с 100 спойлер знам, че доста си отива и затова тях сложих. Иначе другото беше от сърце. Измислено на момент. Добре, сега ще направим снимките. Стигам извъня вече. Как бе не паднаха батериите. 195, тази снимка е доста трудна. Затова на това ще се засилим. Не мога тук ще идем от долната страна. Добре, почваме сега да направим още една мисия и доста баунти. Какво трябва да направим? Да ударим 8 полицая, да избягаме за под 3 минути и да бягаме 4 минути. Имате проблеми. Айде, ако може да се ходи там. Така, направихме тази мисия, където е за да избягаме за под 3 минути. И сега остана само да направим малко баунти. И всичко е готово. Далеч от водната дупка там, а голямото като падне и троши. Не говоря, защото няма просто какво да се каже. Чакай, надея изоставя.
Махнулся, махнулся. Супер. Говорят, тапсим ты убрю. Тапсим. Говорят, тапсим вот нас портать. Ах ты смотряк. Это свизуально. Ну не чубим кого-то, просто носи из губы некого. Или что пишешь, могу на 4 куля, я слышу само одна. То мы не сам говорю. Просто подвижим. Брутай, лат удара, молодец. Ара, видишь, как думаю, человек ты самого. Ми бягам от полицията, е, така. Такива ми ти работи. Двама полицаи ми се губят нещо от картинката. Беше топ къде раз се завил пред мен. Ще ще ви стане това парен. Ем че, къц, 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 къц. Ставаше до от X2 половината полицей ще ги изгуби. Добре, полицая го направим, че те са сами. Той се въртех просто тук, като някакъв с полите. Да, то му удари. И все още не беше видео така. В смисъл това продължаваше да такова. Добре, взехме си банката по названия. Същиците. Трябва да ударим още двама и да бягаме още малко секунди. Значи мога да се насочваме към стадиона. Моето любимо място за загуба на полицаите. Проблема, когато има хеликоптер. Бах ти тапака смотан. Ай да удара още един, да си ходим. Бяло тук го мърсо. Бяло мърля. Мърляк. Готово. Отиваме към стадиона и... Това го направих. Бих трябва двама, е така и двете и двамата. Изи, е наш. Добре, сега ще изчакаме кулдауна. И... Не знам какво ще се случва. Какво се случи? Да, някой ме видя всъщност. Видя ли съм от барикарата, сигурно нещо. Дойдохме до кулдаун, не стана по-бързо. Да. Добре, Easy иска състезание и ще си го получи. Добре, хора, това беше този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще видим в следващия, в който ще чармиш да ми Easy. И да, чао.